Здравейте, VBox, аз съм Дъплей и днеска тук при мен е Теодор и днеска ще брейчваме малко в мината и в момента си мина текчър пака. Тъпаме! Ето ви. Така. Оле, какво стана? What the fuck? Така. Аре бе! Аз съм... Искам да гледам как гърми. Аре тъпаме! Аз съм в къщата, искаш ли? Нали към как си намерил диаманти? Взей ги! Аз къде ги оставя сами? Еми... Ули! What the fuck, гори! Али! Гората гори от грамотевиците! Уау! Грозно! Мале! Тъпо се подобрили и аме тъпо да... О, чакай! Го отряни! Не го взимай! Всеки... нали мой на креатив да си го вземе? Тъпо се пред мен да видиш мината! Уау, колко яко! Тъпо се пред мен да видиш Искам да мината! гледам как гори. Тъпо се пред мен после ще гледаш, аре! И геймър до Теодор. Ела сега! Идваш ли? О, азаурит няма го взем, защото не ми трябва. О! И от тук напред не съм копал. А трябва ли пак ли? Имам доста. Дай. Другите за мен. Найс пак, благодаря ти много. За нищо. Отпи сте педали. Мале мамка гърми виши. Чай се бъдва. Враждебни времето. Долу. Времето е много валежно. Вали ли още? Не знам. Да, вали. Не го спирай. Кое да не спирам? Защо? Не го спирай. Искам да видя как гърми. Ей, подобрили са версията. Кое? Подобрили са версията на Майнкрафт. Сигурно. Ай, намали си малко звука на играта, бе. Моля те. Готово. А, Ма грамотевиците са чуват доста силно. але, тук вали сняг горе. Ванка му лъва! Пази се. Дали ще има диаманти? Ще го направя, дай. И не спира да вали. Аз няма да го спирам. Аз Намерих такова, където се прави портал. Назада. Вода. Спана. Виж, в този епизод какво ще правим? Ще се наслаждаваме на времето. Не, аз ще я за риба. Значи, ще ходим за риболов. Да, малко риба храна. Имали сме диня, храна ми една идея. Нали ти казах, че имам? Не си. Казах, че не бива. Не си. Когато бе на сървъра и като ходи да ядеш, ти казах. Аха. Намерих Аз съм имал и семена. Намерих. Трябва да ми вика диамантната мина. Аха. Има голд. Не го взимай. Всеки... Нали мога да затвориш на креатив? А тук сме били.
Вау, тук е малко странно. Първата ни тиква. Искаш ли да направим такова? Айрон голем да направим. Аре, как? Аз ще направя, ама ни трябва много айрон. Колко? Ами 5 купчета. Крипър! 5 купчета айрон. 5 купища. Аз имам Какво бе? Вкъщи има вещица. Да затворя вратата. Бързо. Тъпаме! Да, кога ме отрови, мама й! Тъпаме, аз я отрувай сега. Аз се отрепах. Тъпаме, искам да видя какво звъни. Колко купчета ни трябват? 5! Колко? 5! Уау, за какво толкова много? Защото нали за тях трябва да направим айрон голема. За сега 4. Да, дай 4 трябва, аз се обърках. Добре. Ела. Напомне. Копирон. Рестон. Не знам какво. Нали сняг вали, бе? Ами спря, ето на. Ари, бей! Ела. Кажи ми къде да го направя. Ела. Ай, намали си звука, бе! Айде, умираш. Не умирам. Ето, ела. Не, стига толкова, стига! Тук ли ще правим голема, бе? На! Ма тук ли ще го правя? Не! Къде? Трябваше ми просто малко... Просто Не, ми трябва... Тук. Крейпър! Дай. На! Ама трябва да го направя някъде вътре, защото вънка ще избяга. Е, тука! Но ще избяга! Няма! Ще избяга. Пак ще избяга, много е високо. Спокойно! Ще го направим и тук в тази къща, виж къде. Е тук. Вижде. Дай малко ядене. Ули, сега ти свърши яденето, бе. Нали отдела написах клея? О! Е така, временно. Така ще избяга ли? Яко. Е така. Ами много е висок и ще бъгни. Няма. Ще бъгни! Спокойно. Ей, до тук е висок! Виж, на второто купче на тавана. Спокойно. Е как, бъгни не му е знака. Как се прави? Тиква трябва. Да, знам. Ай, дай. Аз ще го направя. Нали уж не знаеш как се прави? Ай, че аз не знам наистина. Ама вътре да оцелиш. Ето. Хора, Дай ще спра за малко клип. Тук сме пичове, Теодор имаше малко грешка, малко му се беше бъгнало. И сега да видим как ще го направи.
Али, всичко бутам, всичко събарям. Айде. Не ме тук ми хрумна една идея. Бе, тука. Чакай, бе. Да го правя ли или не? Много ясно, че го прави, бе. Трябва ми ти какво? Вземи си. Откъде? От честа. Аз не знам какво е. Провери всички. Ах, не си яде. О, фък! Направи ли го? Не. Оле. Няма тикси. Ай, ще взема от мен, ай съм цена. Коло терориста. Та. Извинявам се хора, че използвам това. От мен, ай съм само. Извинявам се много. Give me. Give me. Give me. Искаш ли? Yes. Не бе, какво правиш, бе? Слагам. Ай, дай. Тук ли ще го правя? Не. Къде? Snow. Ще я служил само една тиква. Спокойно, не съм прост. На. Какво правиш, приятел? Няма да го биеш. Няма. Гледайте го, жеметрите ли, какво пич, какво прави. Казах, че се бъгни! Чупи! Мамка му, за малко. Откъде ще я излия? Спокойно. Аз казах, че се бъгни, ама ти няма се бъгни. Не се бъгна, нали? Да, Да го удари. без да искам. Да бъме. Аз съм до теб, бебе. Не ме направи на геймот да му да излия. Оба, извинявам се, брат. Ми щупи едното, бе. Не, ще тъпа. И имаме си нов такъв любимец и един снегорин. Виж към са. Той може да... Той ще... Искаш ли той да ни е машината за сняг? Ми да, ма не го чупи. Бягай да го снимам. Бягай да го снимам с тебе. После. Той ме гледа. Тишко. На. Зеле. Не, бе! Искам аз. Вижте. Ела. Шит! Дай да снимам и така, как съм виждал. Трябва да обърни към мен. Ей, така ви! Не... Обърни се. Ти го закрива в момента. Готово направих и на. Сега скочи. Тъпа. Бягай сега да го снимам. Бягай! Ти се снимай с великана. Ни го удрай, бе! Не го удрям! Сега 100 педал. Той не ме кефи.
Кой? Е този великана. Не го убивай, той ще пусне само едно айро. Оли майко. Дай бъ неговата майка тъпа дай бъ. Аре, аз имам в мината, идваш ли? Идвам. Уи. О-о. Тако, о-о. Нищо, по-добре да не го види, че много се досаш. Дай да видя. Нищо, ето няма нищо. Дай да видя веднага. Еми няма нищо, ето. Шет пак, Ари! Ари! Не го удрай, бе! Добре! Той те видях, аз тия в мината. Знаеш ли, че когато са стълби, снежният човек се разтапя и почва да... Нали знаеш? Да. Ела. Хрумна ми една идея. О! И така няма да се разтапя. И бях аз. Няма да ме хваниш. Така няма да се... Кой глава? Бъдах глава, така вървях назад. Ари, къде си? Надава ти газа. На мен ли, бе? Не. Или да. Ха-ха-ха. 5 минута, сиенто, Така. Вижте просто хора колко се помъчихме. Вижте само. По-скоро само аз се мъчих. Да, бе, ти през цялото време беше в мината. Вижте, уважаеми зрители. F2, аз снимах. Няма да ме намериш никога. Или ще ме... Хрумна мина много яка идея. Хора, ще спрем клипа докога направим. Тук сме хора. Ето му хубавата изненада на Теодор. Той я прочети. Не, бе, какво правиш, бе? Остай си ги! Да, светло! Къв си тапак? Ама аз ти това се случи ги служа. Ау, отвън! Махай ги, турвай и турвай. Какво правя? Тури си ги пак вижте. Красавиц! Красавиц! Ма слуша, тя то. Педал! Виж ма слуша. Гном майка ти да еба. Приятел. Айде. Това ще е този епизод, хора. Извинявам се, че е толкова малък. Ако ви харесал, коментирайте, оценявайте и...